Слем породеният говореше на себе си. Нима се родих без очи, поради греховете на родителите ми. Нима се роди за изобличаване на неверието на езичниците. Недоумявам и се питам, кога нощ, кога е ден? Носете ми непонасят препърването. Защото не виждам сияещото слънце, нито създания ме по свой образ. Но ти се моля, Христе Боже, погледни към мене и ме по.